Здравейте, кандидат студенти! Много се радвам, че имам възможността да запиша това видео, което ще ви разкажа малко повече за биологичния спринт и най-вече ще оборя един от най-големите митове, които върлуват из кандидат студентите в момента и хората, които се колебаят дали да се запишат. А именно, че не е възможно да минем през целия материал за 7 дни. Много често получавам в съобщенията си точно този въпрос. Възможно ли е въобще това нещо да се случи? Голяма част от кандидат студентите не вярват, че това е възможно, да минем целият материал за 8 клас за 7 дни. И точно по тази причина искам да ви обясня за един много фундаментален закон. Това е фундаменталният закон на Паркинсон. Вижте той какво казва. Работата се разраства до запълване на наличното време. Тоест, ако имаме една работа, която трябва да бъде свършена, тя ще се разраства само и само за да запълни наличното време. Или, колкото повече време се даде за изпълнението на една задача, толкова повече ще се работи по нейното постигане. Това е така, тъй като според законът на Паркинсон обемът на една работа се разраства до степен, която е необходима за да запълни времето за нейното изпълнение. Колкото повече време си дадем за изпълнението на една задача, толкова повече тази задача и нашите усилия ще бъдат по-ниски за нейното изпълняване. Ето това е един от фундаменталните принципи, които ръководи и този страх, че не може да се мине целият материал за 7 дни. Но по-важният момент при законът на Паркинсон е свързан с темата за отлагането. Когато даден човек разполага с конкретно време да изпълни някаква задача, да кажем материалът за 8 клас трябва да бъде минат за цяла една година, той се успокоява, че тази задача ще бъде завършена за цяла една година и започва да отлага нейното осъществяване. Същото нещо съм го преживявал като студент. В началото на семестъра никой не учи, защото семестъра е далече, но когато останат 4 дни, ти се стягаш и започваш да учиш. Именно това е прокрастинацията или отлагането. Проблемът е тук, че всяко забавяне в старта на реалната дейност на самата задача удължава времето за нейното приключване. Колкото повече отлагаме дадено нещо, толкова повече време ни трябва за да го извършим, което много често удължава и цялата. Така. Виждаме, че законът на Паркинсон и прокрастинацията или отлагането са тясно свързани. Ако задачата трябва да бъде завършена за една година, ние ще използваме цялата година. Но ако имаме една задача, която трябва да бъде изпълнена за 7 дни, нашият фокус и нашата ефективност ще бъде значително доста по-увеличена. Затова нека да използваме законът на Паркинсон и разбирането за това, че отлагането увеличава крайно много цялото време за извършването на една задача. Всичките тези неща ще ги разгледаме още по-задълбочено на биологичният спринт за 8 клас, чрез методиката на доктор Ви, където ще можем да усвоим материала за 8 клас само за 7 дни, използвайки различни инструменти. Защо това е възможно? Единственото ограничение на законът на Паркинсон е следното. Това възможно ли е физически да се случи за 7 дни? Да, абсолютно, чрез тази структурирана програма. Аз показвам как е възможно в рамките на 7 дни да преминем през целия материал. И вместо да се отлагаме, да отлагаме времето, ние директно се впускаме в целенасочено и задълбочено учене на материала. Какво ще научиш по време на биологичния спринт? Как да не губиш интерес към предмета, колкото и време да прекараш пред учебника. Как да учиш много материал за кратко време, за да ти остава повече време за хобитата и твоите приятели. Как да си почиваш ефективно, въпреки че си чел цял ден, за да можеш да учиш още по-добре на следващи. И как въобще е възможно да минеш целият материал за 7 дни. Ето това
е един от законите, които исках да ви споделя. Така, това са инструментите, които ще използваме по време на биологичния спринт. Ще използваме различни картинки от източници, като Nature, Science и други реномирани списания, научни. Също така картинките ще са доста добре подбрани. Ще рисуваме по-сложните процеси лайв. Имам тук един страхотен таблет, с който ще го използвам, за да рисуваме лайв по-сложните неща. Ще използваме мнемоники за лесно запомняне. Ще има няколко практически казуса, в които ще работим всички. И разбира се, за да затвърждаваме материала, ще разглеждаме и обсъждаме видеа. И цялото това нещо е окомплектовано в биологичния спринт. И отгоре на всичкото съм подбрал и 3 специални бонуса за вас. 10 полезни инфографики за човешкото тяло, които ще ви ги изпратя в края на спринта. 25 техники за по-ефективно учене. Това е една кратка PDF книжка, в която ще намериш инструментите, които могат да ти помогнат да учиш доста по-ефективно. И разбира се, ще имате достъп до затворено общество с други кандидат-студенти, които също са преминали през спринта. И знаеш ли какво? Аз давам 100% гаранция за възстановяване на парите. Ако по някаква причина кандидат-студент не е доволен от спринта, не му е било интересно, не е било неговото, няма никакъв проблем, аз ще му възвърна сумата на 100%. Така че единственото нещо, което ви остава в момента е да се запишете за биологичния спринт, защото вече остават само 6 места. Само 6 места остават за биологичния спринт. Така че побързайте и се включете, за да запазите вашето място. И до скоро, очаквам ви в понеделник.